И здравейте, скъпи потребители на YouTube, това е втори епизод. Днес пак съм с Станимира. Станимира, аре кажи нещо пак, е. Добре, бе. Здрасти. Добре, бе. Здрасти. И днес ще имам песен на Feed Me One Click Headshot. Ай, Станимира, че от мишката. Аз съм от контролите, както винаги. Чакай малко. Преди аз чух, че не се чуваше много хубаво звука. Така че аз ще увелича. И ще спрем да говорим. Спираме. Do you like his music? No? Не, това е прекалено силно. Хайде да го намалим малко. Да. Много е прекалено силно. Чакайте. Толкова. Няма препоча. И така, приятели, Every song has its own high scoreboard. ще Here спра are за the малко top на internet пауза. scores for this. И така, приятели, тук сме. Спряхме за малко на пауза. Искам да... Имахме някои проблеми, но нямаше. И сега сме тук и ще играем Hate Mosh by Kid X Handicon. Абе, въобще не ме интересува и въобще не ме вълнува, кой ще е песента. Сам да не е чалгата Азис, която то се сложи. Що сложи песента, бе? Не съм я сложил аз. Добре, аре, блокваме. Trying
така, приятели, това беше много хубаво. И това ще е втори епизод. Довиждане от нас за сега и до скоро. И извиняваме се за миналия клип, да така, и довиждане и до скоро. Позе, чао, както да е, пак го повторихме. Няма го повтаряме, обещаем. Довиждане от нас за сега и до скоро.